Телевизия Европа, гледате Свободна зона. 2019 година е изборна година. Първите избори, които предстоят, са за Европейски парламент. И понеже говорим с професор Захари Захариев, който е член на Националния съвет на БСП, може би да насочим вниманието си към това. Как ще завърши персоналната битка Нинова-Станишев в контекста на европейските избори според вас? Аз лично мисля, че в крайна сметка ще се възприеме единствено разумната и логична формула водач на листата да бъде председателя на партията на европейските социалисти. Никой не може да ме обвини, че съм бил поддръжник или особен симпатизант на Сергей Станишев. И винаги съм бил и доста критичен по отношение на много неща, които той извърши в партията и които доразви в отрицателния, за жалост, смисъл на думата от Георги Първанов нататъка. Защото до голяма степен появяването на Корнелия днес е също плод, нали, на елементи от неговата политика вътре в партията и в управлението на страната. На кого? На Станишев? На Станишев, разбира се. Но искам веднага да кажа, че просто абсурдно е, противно на всякаква политическа логика е, когато България, когато БСП има водач на една трансевропейска партия с изключително силни позиции все още в европейското общество и в Европейския парламент, ние да отидем към избора на друг водач на нашата листа. Просто това ще бъде абсурдно и то ще бъде, между другото, крайно негативно по отношение на крайния резултат, който би се получил. Ето защо за мен това е верният път, нали, водач на листа да бъде той. А тук вече много ще зависи изхода от тези избори и от композирането на остатъчната част от листата на БСП или по-точно на светлото пространство от тази листа, което има шанс да попадне в Европейския парламент. Ако ние тръгнем по пътя, нали, отново на налагането на имена, свързани с сегашния председател на партията, свързани с сегашния състав на изпълнителното бюро и с ръководството на парламентарната група, но които имат, бих казал, малко или повече едностранчива ориентация в своето политическо поведение и не са показали особена голяма висота по отношение на своята идейно-политическа култура, то тогава разбира се, че и резултатът ще бъде много негативен. И веднага един пример. Спомняте си прословутия случай с Момчил Ненчев, нали, с 15-15. Да. Ами, между другото, Момчил показа, че въпреки, нали, този случайен фактор, фактора на рулетката, нали, който го изведе до позицията на депутат в Европарламента, когато един човек тръгне с амбицията, с желанието нещо да направи, да се утвърди, да се реализира в тези одежди, които е получил благодарение на съдбата, той има всичките шансове действително да остави една силна, хубава следа. Ето това момче, между другото, със своето поведение в Европарламента, с инициативите, които отстояваше и, разбира се, с някои тези, които съм го слушал в по-тесни кръгове на вътрешнопартийна дискусия да отстоява, показа, че ако ние заложиме на такъв тип хора, може би без голяма и велика политическа биография, шанса да получим повече гласове е много по-голям, отколкото ако се опитаме с добре познати имена от пресата и от медиите да възвърнеме общественото доверие. Знаете ли, всъщност не ви ли се струва, че има един фабричен дефект в тезата, която развиваме от гледна точка на следното? Казвате, в листата да няма имена, които са производни или близки до лидера. Казвате, най-логично е председателя на ПЕС да е водач на листата. Да, на пръв поглед това е най-логично. В същото време, за първи път в своята история, наистина за първи път в своята поне най-нова история, БСП е разделена по политически критерии, по критерии политическо отношение към ценности.
Истанбулската конвенция и глобалния пакт за миграцията, да речем. Да вземем само тези две опори. От тази гледна точка Корнелия Нинова каза нещо, което по-скоро би могло да се интерпретира като ценностно-политическа платформа. Тя каза, ако наистина, понеже я цитираха, но не съм го чул от първо лице, цитираха я да казва: в листата ще бъдат хора, които са против Истанбулската конвенция. Самата тя не отиде на конгреса на ПЕС в Лисабон. Тоест, има ценностен разлом. Как от тази гледна точка водач на листа да бъде човека, който демократично с европейски аргументи отстояваше необходимостта да бъде ратифицирана? И то не необходимост в смисъла на трябва, а логиката да бъде ратифицирана като един демократичен документ, свързан с човешки права. А БСП мисли обратното. Е, как да води такава партия? Значи, темата за наличието на ценностен разлом е фактически за публична употреба, би казал. Това не е, между другото, дълбок същностен проблем в вижданията на БСП и в решаването на множеството въпроси, които висят като дамоклев меч над нейната глава. Тук по-скоро има една удобна позиция, която може да гарантира на базата на обществените настроения в България и най-вече вътре в партията едно стабилно статукво на сегашното ръководство. Тоест спекулативно се играе с този елемент. Аз самия съм от хората, които са подкрепили именно виждането за това, че България не бива да се ангажира с Истанбулската конвенция по ред причини. Нали? Оставам на страна същностния спор за запетайките и думичките и превода на конкретните думи и понятия. Но тук вече говорим за манипулативно използване на този елемент за разчистване на политическия терен на базата на чисто егоистични, бих казал, подбуди от гледна точка на политическото си бъдеще. Ето защо дали Станишев подкрепя едната теза, а Корнелия Нинова другата теза. Това е второстепенен въпрос. Първостепенният въпрос е кое е политически логичното и след като ние сме тези, които са предложили Сергей Станишев за председател на ПЕС, които категорично са отстоявали с колективно решение на Конгреса, са отстоявали неговото възпроизводство като такъв председател на ПЕС, напълно логично е да го подкрепиме. Това не означава, че трябва да приемеме на 100% неговите тези, неговите виждания. Има много неща, които аз, например, не приемам в неговите позиции. Само че тази тема и този спор по конвенцията, той надхвърли конвенцията сама по себе си като документ. Абсолютно, точно. Той стана спор за принципи, спор за правене на политика. От тази гледна... Не, то стана спор за политическо оцеляване. Е, дори така да го обърнем. Но това е спор. Това е истина. Да не кажа дори схватка, битка за политическо оцеляване. Независимо от това. Поставят го на първо място като водач. Има кампания. По време на тази кампания трябва нещо да се говори. ПЕС, нали Нинова казваше, още като беше предишния мандат на Станишев, идваха от ПЕС да ни оказват натиск. Безпрецедентна криза и конфликт между София, БСП и Брюксел, ПЕС. Еми, щом е така, тогава не е ли по-логично нещо друго? Сергей Станишев да възпроизведе политическата съдба на Доналд Туск, която е следната. Пак беше избран за президент на Европейския съюз или председател на съвета на Европейския съюз, но полското правителство се дистанцира, т.е. то няма нищо общо, то не подкрепи Туск, нали? Същия модел, примерно, е най-логичен за Станишев. Нека да си бъде председател на ПЕС. Но ако аз бих бил на негово място, демонстративно бих отказал да бъда водач на листа на такава партия. Значи, тук отново попадаме в мрежите на политическите сделки. И то аз бих го...
Тоест, той би трябвало той да го направи, за да си спести унижението да се води диалог на кое място, пък как, па дали да го слагат. Казвам го това не случайно, че попадаме в мрежите на политическите сделки, защото става дума действително за една политическа търговия, която в никакъв случай не може да донесе нищо добро на онези, които я водят. Момента според мен беше изпуснат, ако на конгреса на ПЕС беше взето примерно такова решение, че Сергей Станишев е кандидат за шеф на комисията, тогава може да се разиграват подобни варианти и разбира се на базата на неизбежната политическа сделка. Че на базата на неизбежната политическа сделка след тези избори, които аз тотално предвиждам, че ще я има между така наречените социалисти или социал-демократи и леви алтернативни движения от една страна и консервативното начало на Европейската народна партия, под напора, разбира се, на така наречените патриотични сили, които напират от всички страни към Европарламента, то тогава, разбира се, той можеше примерно да се задоволи с заместник-председател. Примерно казвам. На комисия. Или да. Шеф, нали, т.е. на външна политика. Не, той на парламента не може да бъде, защото няма да бъде кандидат. Точно така. Но за местото на Могерини, примерно, казвам. Нали. Да. Достатъчно достойно, авторитетно, високо, което отговаря на неговия статут. Но този момент е вече изпуснат. И от тази гледна точка, тук се води една, според мен, игра, значи, игра на нерви. От една страна, атаките към него в тази посока, без разбира се да са изказани от ръководителя на партията или от най-близкото й обкръжение, се свежда до това той психически да не издържи и действително да каже: аз имам своето лично достоинство, аз съм доказан политик, нали, от европейска и от световна класа и съответно аз се отказвам да бъда кандидат, водач на листата. Но това ще бъде морален шамар и за БСП. Абсолютно, разбира се. И от тази гледна точка това е много опасна и за мен е безпринципна игра. Ако от ние чия страна? От страна на сегашното ръководство. Тоест, трябва ясно и категорично, и много се надявам това да се постигне по време на конгреса на 26-ти, да се каже, че логично, естествено, водач на нашата листа би трябвало да бъде председателя на ПЕС, който е първия българин, който заема този пост. Ще ви попитам следното. Още повече другото бих казал. Това ще бъде един, бих казал, добър жест. Както по отношение на западноевропейската левица, където той има доста силно присъствие, но така и по отношение на не по-малко активно подкрепещите го кръгове, примерно около Демократическата партия в САЩ. Примерно казвам. Въпросът, който ми се върти в главата, е следният. Този конфликт, който казвате, че е битка за политическо оцеляване, но нека да го върнем на полето на политическия сблъсък. Автентично български ли е или по някакъв начин мотивите на Корнелия Нинова за такова поведение биват стимулирани и отвън? Имам предвид следното нещо. Парадоксално, но е факт. Точно Сергей Станишев е левия фактор за евроатлантизация и на Балканите и изобщо за поддържане на една много сериозна просветена формула за европейска демокрация на човешките права от западен тип. Нали? Точно. Грях ми на душата, не съм вярвал, че ще произнеса такава фраза, но го казвам, защото наистина го мисля. В същото време Нинова с тази политика, която е функция на не просто на тихи води на консерватизъм, това е функция на една политика на особен вид тласкане към изолационизъм, която политика отговаря на онези външни на Европейския съюз сили, които биха искали да го дестабилизират. Абсолютно. Абсолютно. Можем ли да кажем, че Нинова съзнателно или не е инструмент на путински интерес? Не, Нинова е инструмент на своя, преди всичко, на своята лична политическа визия, на своите лични идейно-политически пристрастия, на своята лична кадрова политика. И
Това поведение, тези неясноти, за които говорим, идват именно от тази посока. Ето защо за мен, разбира се, логичният, умният ход, дори от гледна точка на нейните перспективни интереси, е Сергей Станишев да оглави листата, защото при евентуална загуба, а има много така висок процент на вероятност, да БСП да не направи крачка напред по отношение на тези резултати, които ще получи, а може дори и това да се случи, то тогава има кой да понесе съответната отговорност. Председателя на ПЕС и политиката на ПЕС. Нали, дали тя ще отиде към едно подобно решение, това, разбира се, аз мога само да гадая, но мисля, че това е разумното като поведение и като политическо решение, към което тя би трябвало да отиде. Само че БСП заиграва с идеите на Орбан. Това поведение и послания на Нинова са функция от заиграването с тези идеи. Докъде би стигнала БСП с тази заигравка, и то от гледна точка на следното? Много ви е интересна аналитичната конструкция. Станишев би бил едно прекрасно алиби за поражение. Обаче говоренето на Нинова и най-вече изтъкваните от нея аргументи правят невъзможно издигането на Станишев като водач, освен ако това не премине през публично негово унижение. Между другото, заиграването с Орбан, тук вече не можем да говорим за директно заиграване, и аз не мисля, че модела Орбан би бил най-подходящият и достоен, разбира се, в същото време, модел за политическа конструкция, за поглед към бъдещето от страна на БСП. Значи Орбан е представител и ръководител и създател на една дясна консервативна партия. Това, че той в своята платформа допуска и развива и леви, или по-точно казвам социални моменти, силни социални моменти, то е, разбира се, в контекста на именно традиционното поведение на десни и консервативни партии в периоди на рязък преход на обществените настроения. Само като пример, кой всъщност беше основоположника на държавния социализъм в най-примитивния му вид. Фон Бисмарк с неговите социални реформи през 1891 година. Социални жилища, повишаване на заплатите, индикация на пенсиите и така нататък. Цял пакет, нали? Цял пакет, което между другото нанесе един много силен удар по отношение влиянието на тогавашната социал-демокрация, на тогавашното комунистическо движение. Отнем аргумент. Разбира се. Значи Орбан трябва да бъде разглеждан, и не само Орбан, но така също, между другото, и полската десница, която е на власт, трябва да бъдат разглеждани в своите социални програми именно през тази призма, по този начин, а не като пример за политическо поведение от страна на една назоваваща себе си и записала автентична лява партия. Тоест, нашия инструментариум трябва да бъде много, много по-различен. И от тази гледна точка, част от критиките към БСП за този консерватизъм, за който ние говорихме, нали, за това тихо пристанище, към което сме се запътили, фактически са обосновани и справедливи. Не съм поклонник нито на платформата на Европейската соцпартия, но там има, между другото, защо трябва да говорим, между другото, за Истанбулската конвенция? Аз съм на много различно мнение. Там имаме, между другото, много силни моменти в тази платформа, свързана и с младежката безработица, с младежките програми, с другите. Ето там, и това съм сигурен, самата че Станишев, между като... другото, ще постави там акцент. Ама където и да го постави, тук има друг потенциал, който също трябва да бъде поставен. Може би вече е късно. Този документ беше огромен ресурс за правене на политика, и то модерна, надграждаща европейска политика. Дори като почнем от името Истанбулска конвенция, което е приобщаващо спрямо страната, държавата Турция, към едно европейско разширено ценностно пространство.
оттам цялото българско председателство можеше да изведе един подобен акцент. Срещата във Варна, Борисов, Ердоган и лидерите на Европейския съюз можеше под такъв акцент да мине. Можеше да бъде флаг, който обединява модерността от ляво и от консервативното дясно с идеята за надградена модерна демократична визия на Европа. Въобще можеше света да бъде друг. Аз видях в тази конвенция огромен политически потенциал. Тези глупости, джендъри и така нататък, това само в главите на ретрогради и на възрастни, като на Ламбо, нали, социалисти може да им се завърти, за да критикуват Станишев по такъв безумен начин. Здравей! Както между другото и той самия се опитваше да отстоява своите тези и в рамките на Националния партиен съвет и в публичното пространство. Но за зла беда, бих казал, за жалост, Истанбулската конвенция днес е това, в което тя се превърна благодарение, действително, бих казал, на тактически немотивирана до край позиция от страна на Европейската соцпартия. Тя е превърна в един момент, едва ли не в свое завоевание, в свое оръжие, в свое цивилизационен отговор. Това беше пълна грешка. Е, това е грешка. Грешка, разбира се. А то не беше така. Точно това казвам. И нали, по този начин, по естествен път, разбира се, всичките традиционни така наречени десни партии, говоря за НЕП и за членовете на НЕП, естествено, че нямаше как да се солидаризират с този подход и създаде конвенция. Макар че НЕП, като изключим хлабавите, не особено образовани подразделения, регионални, НЕП прие подхода. Значи тя прие от кумова срама, защото пък щяха да обвинят, че е вън от времето, да, нали, и че е абсолютно ретроградна, нали, да, политическа сила. Но така или иначе, да, всъщност конвенцията се превърна в поле за идейно-политически сблъсък и за мерене на силите между, да, традиционните политически движения. И това фактически е обезмисли. Та, въпросът е, че това дори е един частен случай, но много важен за пропуснат шанс за изграждане на такова пространство, което наистина да е общо европейско ценностно пространство и отваряне на хоризонт към още по-обединена и на други цивилизационни равнища Европа, т.е. Европейски съюз. Благодаря на професор Захариев за участието му в Свободна зона. Сега новините.